Здравейте! Днес ще говорим за българите. За това, че българите са роби на своите пороци, на своите политици и на своите страхове. Това е мое мнение и аз не задължавам никой да ми вярва и да го споделя, но който иска може да стане и да слуша до край. Мен много пъти са ме нападали словесно, когато става дума за националните герои, особено за Ботев и за Левски. И аз винаги съм устоявала позиции. Сама съм отговаряла, без да ангажирам абсолютно никой. Нито политици, нито приятели, нито близки. Винаги съм ги пазила и държала далече на страна от моите изказвания, от моите мнения. Но виждам, че това, което съм написала през 2017, тази статия "Българите са роби на своите пороци, на своите политици, на своите страхове", оказа се, че това нещо продължава да действа с пълна пара и няма никаква промяна, даже става още по-лошо. Забележете само какви герои ни е дал Бог, национални герои. Като Ботев и като Левски. Те са хем красиви, хем смели, жертвоготовни. Излъчват някаква такава суровост, красива суровост. Излъчват доброта, излъчват честност. И когато се намери някой идиот в цялото това пространство да се обърне и да каже нещо налепо, нещо гнусно, за да може по някакъв начин да изпъкне, да го забележат, просто аз не мога да промълча това нещо и винаги отвръщам. Защото, дами и господа, България има много голяма история. Има страни, които нямат такава дълга история като нас и такава велика история. И ние трябва да я пазим, да съхраняваме спомените за нея и да не позволяваме да я прекрояват, да я отричат и да ни причисляват като нещо некачествено, нещо долнопробно, да ни разпродават и ние в крайна сметка да се принуждаваме да бягаме по другите държави и да ставаме други там, принадлежащи на други нации, а не българи, защото България е велика държава, тя е била велика и макар и разграбена сега, тя продължава да бъде велика и още е богата. Все още е богата, въпреки че е разграбена от всякъде, тя все още е богата. Много се спекулираше тук около смъртта на Левски. Страшно много. Какво се е случило, как се е случило, как е станало и какво е казал той и така нататък. И аз днес ще говоря точно по този въпрос. И ще кажа, че нито един българин не е правил опит да освободи Левски през дългия път от Търново до София. Но не защото е бил заловен негов двойник, а защото повечето от българите тогава са били предатели. Да, а на много от тях думата жертвоготовност им е била чужда и непонятна. И страхът е сковавал душата на всички останали. Сега, нали виждате, че и същото е сега? Има ли някаква промяна? Не. И затова казвам, че днешните българи по нищо не се различават от онези съвременниците на Дякона. Само, че днешните български юнаци са станали едни такива шкембелии с гъс и корем на чорбаджии, простете за точния изказ, лочат ракия като вода, а когато изпият повече 100 грама, ходят и до луната. Така ли е? Така е, нали? И те са същите, които се страхуват да се изправят срещу властта и да потърсят решение на проблемите си. Те предпочитат да рисуват карикатури или да пишат гневни коментари, изпълнени с силни високопарни слова. И после съответно натискат бутона лайк, харесвам под творенията си. Това съм го наблюдала страшно много. И навсякъде. Мрежата е пълна с такива чудаци, да ги наречем,
или идиоти, най-добре. В такава среда се е движил и Левски. Една такава страхлива и продажна среда. В такава среда е проповядвал идеите си с надежда да разтърси този спящ народ и неговото покорство. Това е истината, дами и господа. Никакъв двойник на Левски не е бил залавен и обесен, защото нито един от останалите български революционни дейци не е имал неговата дързост, прозорливост, твърдост, неговата невероятна съобразителност. Именно тези качества са направили впечатление и дори са изумили съда. Дори председателят е бил възхитен от смелостта на Левски. На двойника на Левски не биха предложили пощада и милост от падишаха, които той с достоинство отхвърля. Това поне не са скрили, нали, в историята. И какво казва Левски? Българинът не ще бъде роб. Това е една от мечтите на Левски. Но, уви, българите са роби на своите пороци, на своите политици, на своите страхове, а може би скоро и на неканените си гости, защото им липсват чистите помисли на Левски, светлите му идеали и изобщо цялата му святост. Тези български учени, български историци, които твърдят, че псевдонима Левски е събирателен образ и под него се крият много български революционни дейци, трябва да знаят, че Левски е само един. И е обесен истинският Левски, а не негов двойник. Направо ми трепери гласа, като го говоря това, да. Не си измисляйте нова история. Аз ще ви кажа какво е станало. Ето как е станало обесването на Левски и какви думи е изрекал в последните мигове от своя живот. А вие слушайте. Не задължавам никой да се съгласява с това, което съм написала, но аз съм длъжен да предам истината. И тя е точно такава, каквато я описвам. Ханът беше пълен с хора, но после всички се разотидоха. Бройни часове преди разсъмване, на входната врата се чу силно тропане. Беше заптието от пазимост. Това бе неочакваният гост. Ала не беше заптието само, макар че за апостола бе дошло. Всички в хана бяха обградени, от около 20 заптиета завардени. Левски отвори задната врата, дето водеше нататък към двора, ала и тя беше добре завардена, и там имаше на турците хора. Извади Левски двата револвера и гръмна в ръката турчина. Завтекоха се още заптиета. Удариха апостола по главата. Той се слече безмълвно на земята. И когато понече пак да стане, те го заловиха, те го здраво хванаха. Ръцете и краката му завързаха. Той нямаше възможност да избяга от хана. Ако имаше съвсем малко преднина, би скочил Лъвски и прескочил плета и би избягал отново на свобода, за да продължи борбата за обичаната от него България. Той искаше да освободи България. Но как да се бориш срещу една империя, подкрепена от икономически силна Англия, само с няколко български комитета? За да го обесят, свикаха специална комисия и го преведоха от Ловеч в Търново та чак до София. Али Саид Паша, председател на Държавния съвет в империята, бе избран и за председател на комисията. И там, пред турците на процеса, от 120 свидетели за арабако-нашкия проход разпитвани, само 4 казаха: не е виновен Левски.
Останалите 116 българи, предатели, в хор рекоха: не сме виновни, Левски ни подлага. И апостола, тази велика душа, отсече: да, сам бях, само аз бях. И не изпитаха българите грам вина, че предават бореца за българска свобода, водача, който мечтаеше да види България свободна република, чиста и свята, с народно управление, демократска, в която истината ще бъде единна, свята, в която ще има братство между всички народности, равноправие между турци, евреи, българи, в вяра, в народност и в гражданско отношение, да живеят пред Бога благоговени. Тъй смело говореше Левски, и сълзи от очите му горчиво се стичаха, кога помисляше за всекидневните убийства, за девойки, за жени обезчестени, за невръстни деца потурчени, за безчувствените европейски консули. Тъй беше се посветил Левски да служи на България до смърт, служба на волята на българския народ. 6 пъти на разпит Левски подлагаха и според точните ставки, които проведоха, за престъпления срещу сигурността на турската държава, на смърт чрез обесване Левски осъдиха. И там, край София, направиха бесилница. Бързо и здрава я издигнаха, та да види раята в този пазарен ден, как героят на България ще бъде обесен. Не иска милост, нито прошка от падишаха. Аз милост от никого не прося. Съдът стоеше изумен. Дори председателят отвътре бе възхитен. Левски показваше изключителна твърдост, дързост, смелост и невероятна съобразителност. Прие с достоинство своята смърт. Каквото правих, го правих за моят народ. Единствено това прошепна Левски. И със сълзи на очи се прекръсти. И после отпи от светото причастие. И каза, сякаш изпитваше щастие: българинът не ще бъде роб. Ако печеля, печеля за цял народ. Ако загубя, губя само себе си. Народе, губя само себе си.